Да не си се загубил. Остави пушка. Следиш грешния човек. Просто не съм виждал никога отдавна. Продължаваш така. Няма и да видиш. Свалил вежето и си тръгвам. Пуш ли? Да ти кажа, ти си първият човек, който среща до доста време да сам. Викат ми Боря. Жак. Ти откъде идваш? Бях в София. Родом съм от Варна. Как е положението там? Ужасно. София е място, където искаш да отидеш, гледа е напълно обитаем. Не съм се връщал там след случката. Извадил си голям късмет. Предполагам. След като им удари вируса, много хора се покриха, живея сам и обикалям за провизии. Ако има някой жив, се е покрил здраво. Иначе, какво търсиш? Или кого? Моника. С нея бяхме заедно, 30-та, да се обърне. Надявам се все още тя да е жива. Разбирам, трудно ти е на теб. Ходил ли си до тях да провериш? След време събрах смелост и отидох до апартамента й. Влязах в стаята и беше разхвърлено навсякъде. Ако бях я видял там, не знам какво ще направя. Видях нещо. И какво имаше? Имаше бележка на стената. На нея пишеше, че всеки ден тя ще е на място, където се запознахме. Всеки ден ходя на мястото, но ние я няма. Може би все още има шанс да се видите. Това се надявам от самото начало. Виж, спокойно. Може да е при другите. Другите? Идвайки на станция, запознах се ни хора. Шумен. Те споменаха за план, ново общество, без заразени. Може да има надежда. Не знаех това. Казаха ли къде се намира това място? Настана злополука, нямаше как да продължим разговора. Почва да се стъмня. Мисля някъде тук да принощувам. Аз ти предлагам да проверим тази къща долу. Между другото направих много голяма грешка. Заспах на плажа. И като се събудих имаше заразен на не по-малко 50 метра от мене. Мислех, че са чувствителни към светлина. Странното беше, че той наскоро се е превърнал. Но нямаше ухапване, имаше само удар по главата. Явно е носил вируса с него. Вероятно някой го убил. Беше с белезници и с кучешка кришка. С име Бенджи. Явно не е имал много голям късмет. Явно е попаднал на лоша компания.
Аз ще гледам. Ти се опитай да спиш. Окей. Okay. Събуди ме, когато се доспя. Григор, това е Сашко. От Александър? Не, от Сашко. Ага. Къде си настанил? В някоя къщичка? Има ли женски там? Не. Криеш? Нормално, не ни вярваш. Наскоро те видях на Златна. Аз май ще си хора. Що? Как му се разприказвахме? Да, късничко. Се прибирам. Ще изпратим. Казах сам. Никъде няма да ходиш. Не, няма да го колиш. Няма да го колиш, ти казвам не. Кога ти да... Кой сама? Кой? Уж кой се е събудил? Е, приятел, не си щастливият ти ден. Получава безплатен билет към рая. Трябваше да направим същото и с този Златен. Ви луди ли сте, бе? Пуснете ме! Леха са зъбките в парки. Ей, бриш. Виж това. Ромео си има жулета. Вълни ми, бе. Сладка е. Добре ли се, Чуков? Да се умитаме. Това не е край!